Здравейте, аз съм Теляна и днес правя моето второ видео в YouTube. Надявам се предното видео да ви е харесало. И както виждате от заглавието, днешния клип ще е тема моята грим колекция. Сега първо ще кажа, че не съм толкова гримовете, защото половината са разпиляни около къщата. Така, ще започна първо с моите гланцове. Те са 4 и два от тях много се приличат. Така, първия е този, който е прасковен цвят, много ми харесва. Мирише много странно, не мога да го пиша как. Сега ще ви покажа, тъй като одеве ги правих. Така, не, беше този. Ето го и то. Много ми харесва, прекрасно прави устните и не си го ползвам чак толкова много, защото половината са много по-хубави и тях ползвам по-често, но и не го ползвам. Така, втория ми е на Формар. Много ми харесва. Малко се прилича с този, но този е малко по-тъмен. Така, ето тук съм го нанесла. Приятен цвят, пак прилича на прасковен. И той мирише на праскова, даже много повече, отколкото на този. Мирише много на праскова. Така, третия ми гланц е ето този, който е на Формар и мирише на цветя. Може да не го видите чак толкова, защото е много така, не толкова наситен, по-светъл е и има лек блясък. Ето го и той. Така. Сега последния ми гланц е ето този, който е много хубав, обожавам си го. Купих си го от едно пътуване и не съжалявам, че съм си го взела. Така и още си го пазя, да не се изхаби. Така, ето го и той. Много ми харесва, аз в принцип харесвам не толкова тъмни цветове. Аз някакси светло и тъмно харесвам някакси по средата някъде там. И това е точно моят цвят. Бляскаво, по средата на тъмно и светло и ми харесва. Така. Сега ще започна да ви показвам моите две пудри. Ето ги те. Първата ми е на Формар. Повечето неща са ми на Формар, защото ми харесва марката. Много хубав цвят. Има различни цветове, но като смесиш става един много хубав цвят. Сега ще ви покажа. Ето такъв. Малко се прилича на този, но има лек блясък. Заради златното. Има си огледалце и много ми харесва. Втората ми пудра е тази, която е с топчета. Винаги съм си искала да си купя такава пудра и ето купих си. Вървеше с такава четица и много ми харесва. Номер 2 е тази пудра, но не знам на коя марка е. Както и да е. Този не пише номера, така че може да пише, обаче аз някъде съм го стрела. Така, сега. Третите неща са такива сенки, които са ми 4, една от тях е огромна палитра. Така ще започна от най-малката ми. Тя е тази и е на Golden Rose, любимите ми сенки. Прекрасна и много хубаво стои на очите. Сега ще покажа. Винаги си ползвам нея за концертите, отколкото другите. Повече се отива за такива по-официални неща, но може и за вкъщи, за който му харесва. Номер 2 на Golden Rose. Или съм го казвала, както и да е. Ето ми е другата палитричка. Тя е с 4 цвята и тези цветове са много наситени, освен белия. Сега леко ще докосна този и вижте какво става. Така, не се ползвам чак толкова, но малко ползвам ето тази и понякога тази. Така, сега ще ви покажа една голяма палитра. Не мога да ви прочита марката, ето тази палитра е, както ли съм отворила. Защото снимам втори поред клип, защото друг спрение не стана. Така,
Много цветове са и благодаря на майка ми, че ми е взела предния рожден ден. Ето. Така. Много ми харесва, прекрасни цветове, както виждате. И даже едната четка леко ми се е такова. Ми се е раздърпавало толкова ползване. Така. Сега ще ви покажа моите моливи. Така ще ви кажа половината ми неща, както ви казах, ги няма. И са някъде тук, но тези успях да намеря. Така, първо започна с ето този червен молив, който ми е подарила една моя приятелка. Благодаря им много, между другото. Сега ще покажа как изглежда. Много наситен цвят и може повече да става за устно, отколкото за лице. Така, ето и следващия молив, който на Impala номер 7. Този молив майка ми го подари и много й благодаря. Вървеше заедно с ето това, т.е. не в комплект, а в подарък. Така, сега ще ви покажа. Съм го намесила. Така, ето тук. Много хубаво стои, повечето пъти аз го ползвам. Не е толкова наситено, леко бляска и леко светло-розов. Така, нека да продължаваме. Третия ми молив беше черен, както ви кажа, но сега го няма, защото е някъде из къщата и така, да знаете, че имам черен молив. Така, сега последните ми неща са червилата. Имам и една четка, ето тази, която повече ползвам за отдолу е тук, или как да кажа, и за сенки. Ето тази също четка, или как за пудра. И ето тук така се слага, мека е, много е хубава, майка ми пак ми я подари. Така, първото ми червило, което най-много не се вижда, това е просто червило за напукани устни. Мирише хубаво, много хубаво мирише даже, но сега няма да ви го покажам, защото той е просто има само блясък и няма за какво да ви го показвам. Така, второто ми червило е това. Много е прекрасно, харесва ми и е червено, както казах. Сега ще ви покажа къде го нанесах. Ето тук. Харесват ми такива цветове и тях ползвам за концерти. Така, третото ми червило е ето това, което ми е някакси светло и тъмно-розово смесено. Както казах, аз обичам тези цветове. Ето тук съм си го сложила. Харесва ми и него също много ползвам. Така, следващото ми червило се прилича много с моя гланц. Ето този. Но само, че това е малко по-тъмно от това. Това е на формар номер 12. Другите не ви ги казах, защото или марките не се виждат, или пък номерата са отлепени. Така че този ще ви го кажа. Така, ето тук съм го сложила. Много ми харесва. Така, последното ми червило ето това, което е на Golden Rose. Прекрасно е червилото, обожавам го. Това ми е любимото червило до сега. И много благодаря на майка ми, че тя ми го подари, защото половината неща са ми от нея. Така че благодаря й. Сега ще покажа къде го сложих. Ето тук. Тъмно ми трябваше такъв цвят, тъмно червено, или може да се каже малко по-светло. Той е номер 6 на Golden Rose. Така, последната ми палитра е тази, която ми подари моята леля. Благодаря искрено за нея. Тя ми много години и почти съм я изхабила, но все пак да ви я покажа. Това е четка за гланц. Така слагате и става гланц. Така, ето я и тя. И тук половината цветове казах, че са изхабени, да тук се вижда вече дъното. Ето тук има различни цветове. Най-много ми харесва ето този светло-розов с лек блясък. Така.
Да, това беше клипа от мен, дано да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен и до следващия път. Ще качвам доста клипове и така че надявам се да ви е забавно с мен. И така, довиждане и до другия път. Чао!